приятели, това е част втора. Нихате, ай, чакайте! Абе, изчакай, братце, бе! Чакай, Нихати, аз искам да седна на гълченото място отзаде. Готово. Снимаш ли още видео? Да, сега почнах на нова втора част. Здравейте! Здравейте! Пам-пам-пам-пам-пам. Вижте коментар, ако се вижда лайкове става. Това новото видео искам да събере 1 милион харесвания и да имам 100 милиона абонати или колкото там. Да. Аз тук видях някаква къща, ферма е. Просто да е някоя къща, където не би... Тук може да няма хора. Има. Айде бързо да ходим на другата, жълтата оная. Дойде някаква. Бегам. Тук няма хора, май. Да. В този Елате, даже къщата е отключена. им взема мотора. What? Аз чувам да търся сейфа. Те може да се скрили в гаража или тук. Не. Не знам къде са. Тук май е огасено и тук май са хората. Айде, гръмнах сейфа. Нихат, вземи ме и ме спасявай! Нихат, вземи ме и ме спасявай! Добре, чакай. Бързо! Thank you! Бързо! Спасявай ме! Айде. Бързо, пусни ме, Нихат! Чакайте, аз се качих отзаде на лукса. Всички не, Виж, айди. Седна. Виждам, ще гръмна. Бягай, Сечи. Нихат се преби. Ама, бегай! Сечи! Ей!